Здравейте, колеги пчелари! Правя едно бързо клипче за ето тези нашественици, които нападат нашите пчели. Вижте колко са големи. Големи, гадни пеперуди. Така, видях една такава пеперуда. Ето я всъщност къде е. Тя беше... Пчелите се обезглавили, беше долу на входа на прелката от вътрешната страна и се опитваха да я изкарат. Аз я издърпах с повдигача и я изкарах. Но реших да проверя кошера. Отварям. Това е LR 2 корпуса. 10 рамков. Отварям и гледам. Между рамките беше ето тази втора пеперуда, която пчелите са убили. Още е мека, не е изсъхнала дори, може да е майката. Забележете какъв издут корем има. Сигурно е искала да излюпи яйцата си. Даже корема още и мърда. Искала е да снесе яйцата си в кошера. И миналата година имах нападение от такива пеперуди. Трябва да знаете, че ако успее тази пеперуда да снесе вътре и пчелите не могат да почистят яйцата, вътре става страшно. Всичко става в паяжини, унищожават кошера и пчелите изчезват. За щастие пчелите са се справили и надявам се да се е убили на време. Предполагам, че това са мъжка и женска пеперуда. Не знам защо, но едната е изсъхнала, пчелите са я изкормили, изсушена е. Тази или е влязла по-късно. Ето ги двете. Вижте ги, красавици. Имам чувството, че тази е умряла много скоро. Вижте за каква големина. Пчелите са ги убили и двете. Сега отварям кошера да видя дали няма вътре яйца от тези пеперуди или излюпени ларви. Техните ларви стават огромни гасеници. Ето го кошерчето, още не съм вадил мед. Горния корпус. Гледам, че има 1, 2, 3, 4, 5 на 5 рамки мед, като медена шапка. Ще повдигна да видя меда. Искам да... Ето тук беше пеперудата с главата нагоре, но не може да мине през отвора между рамките и се беше заклещила между рамките. Аз махнах тази рамка и извадих пеперудата. Тези пчелички са порода Бъкфаст. Един коментар да вметна за тях. Много са пъргави. Наблюдавам моите обикновени пчели и тази порода тази година за първи път. Ето, натиснах една. Съжалявам. С една ръка. Аматьорщина. Така. Тези са празни. Искам да видя майката да не е в горния корпус. Ако не е в горния корпус, мога да си позволя да извадя няколко рамки с мед от горния корпус. Дигам леко с една ръка. Моля те, излез равномерно. Не. Оставям. Рамката е доста тежка. Така, изваждаме и дигам да видите. Ето. Ако забелязвате, пчеличките имат леко жълто по коремчето, което е белег за породата Бъкфаст и са кротички. Там съм сложил ленти. Имам една сглобна рамка. Тази също е запечатана. Така. Това са рамките. Като гледам, тежичка е.
Ето ги пчеличките. Също запечатано. Вижте как са жълтички. Някои, може би тези, дето нямат жълтичко, са все още от старата майка, но масово са такива жълти пчелички, не хапят. И забелязвам, че са 2 пъти по-пъргави и по-жизнени от обикновените ми пчели. Да кажем, българска медоносна пчела, без да обиждам никого. Тази година вкарах в пчелина си 10 майки бъкфаст, като се надявам да облагородят малко кръвта на българска медоносна пчела. Ето. В момента съм по къси гащи. Часа е 8:30-9. Слънцето залязва. Ето ги другите кошерчета. Ще се опитам, както професионалистите, да пипна пчелите, да видя и аз, да се убедя дали наистина са кротки. Ето. Наистина не ме хапят. Наистина не хапят. За пръв път го правя това. Много жизнени пчели, много пъргави. Като ги отварям и ги гледам как щъкат толкова енергично, се мисля, че са без майка и има някакъв проблем. Но всъщност самата порода си е такава. Много пъргави, много бързи, много сръчни пчели, много не знам как да го кажа. Ето ги. Не ми обръщат внимание изобщо, не вирят дупета, нищо. Ето. Ох, тази ме ухапа, сигурно е от старите. Да, ето, който не е виждал. Бръкнах в кошера. Нека да фокусираме. Да, ето го трънчето. Не може да фокусира моя аматьорски. Ох, ще го извадя, че боли. Да. Явно има още от старите пчелички. От старата майка, тъй като тези майки ги предадох скоро. Около месец. Това е за сега. 10 кг от кошера, ако извадим, ще е добре. Успех на всички. Пропуснах да добавя за пеперудите. Не виждам излюпени ларви, не видях яйца в първите рамки, където беше пеперудата. Това означава, че може да не е снесла, просто пчелите са я убили на време. И ще наблюдавам кошера. Надявам се всичко да е наред. Всичко добро. Успех на всички. Само мога да добавя, че пеперудите са влезли ето от тази дупчица. Тъй като долу е достатъчно тясно, за да не се провре пчела. Да не се провре пеперуда. Огромна пеперуда. По това време на годината притваряйте ето тези отвори. Аз съм пропуснал да го направя. Ето така. Наполовина. Това е най-добре. Хем да си влизат пчелите, хем да не влизат пеперудите. Успех на всички!